Деня, в който засеете пшеницата си през есента и деня, в който решавате пролетната ви стратегия за торени. Днешното видео ще ви обясня защо. В момента наблюдаваме огромна разлика в развитието на посевите, като има такива, които тук-що са поникнали и такива, които са прораснали. Стратегията ви за торене при такъв и такъв посев трябва да бъде различна. Тук имаме растение, което има между 6 и 8 братя. Не искаме растението да влага енергия в тези по-малки братя, които така или иначе ще отпаднат в даден момент от развитие. Това, което ще стане, ако направим ранно торение тук, е да накараме растенията да влязат в много голяма конкуренция, да етиолират, т.е. да се издължат и пшеницата да наляга, особено ако сорта има склонност към това. Дори за рекорден добив нямате нужда от толкова много братя. Какво трябва да предприемем в случая? Забавяме малко азотното торение, докато пшеницата ни отхвърли няколко братя. Това няма да повлияе негативно върху добива, дори напротив. Ако наторите рано, това би имало негативно последствие. Дори да пръскате с растежен регулатор, имайте предвид, че най-добрият растежен регулатор е менажирането на азота. Внасяме около 60% от предвидената торова норма с леко закъснение към края на братение, начало на вретенение и оставяме малка част за по-късно. Тук имаме пшеница, която е в златната среда, засята около 25 октомври с 3-4 братя на растение. Тук предприемаме класическата практика за разделяне на азотното торение, като можем да си позволим леко забавяне и отхвърляне на един брат. Извършваме торението с половината от предвидената ни торова норма и останалата част запазваме за по-късно. Имаме пшеница с 1 до 2 братя. Тук не искаме да губим братя. Подхождаме подобно на предния пример, с разликата, че не можем да си позволим забавяне. И накрая, пшеница, която все още не е пратила. Тази пшеница има най-голяма нужда от ранно пролетно торение, за да опитаме да стимулираме пратенето. Пролетните братя по никакъв начин няма да доближат по добив есенните братя, които вече са огромни и ще дадат добив както основното растение, но все още имаме нужда от тях. При този случай максимално рано внасяме малко количество азот и оставяме по-голямата торова норма за второ торение. По този начин растението ще се адаптира и ще произведе братя за по-кратък период от време. Ако видеото ви е харесало, последвайте страницата за още практически съвети.